хора! Днес да прави ще поддържаме картата тук. Добре. Не ни дърнете. Да, аз ще ги държа. Ти ли ще ги подрежеш? Разбирам тази. Здравейте, хора. И ето така. Ето вижте. Те са от Елзи и от Ана. Да те са от Елза и Яна. Ето. Добре. Ето го, той се казва Олаф на Ана и на Елза. Карта. Ето, вижте. Свен. Това е Китов, бе. Оф. Да. Кристоф е добре. Ето Олаф са си изпатам. Не знам как се казва тези големите. Той се казва, бе. Не. Ти докато ги вадиш, разкажи на хората нещо. Добре. Как се казваш? Илана Зенова. Къде живееш? В Долния град. Къде? В Долния град. Къде? В Долния град? Какъв то Зоя град? Е такъв голям. Добре. На колко години си? На тие. Тук малко да го побързи. Ай. Какво бе? Зелен цуци, който не яде. Ана. Кой го яме, ще да по... Ако искате и вие така да пеете, напишете да в коментарите и усетете своите сърце. Ако искате и вие така някой да събира картите от масата от место, Какво трябва да направят? напишете да коментарите и усетете своите сърце. Дай целка. Лойка. Логика. Дай целка. Чао! Дай хора да напишете да коментарите и усетете своите сърце.